Здравейте! Казвам се Анета Найденчовска и съм директор на детска градина Снежанка в Пловдив. Детската градина е ремонтирана от община Пловдив по проект Регион в растеж. Когато влязохме в сградата, липсваше някакси душа на помещенията, в които влизах на всеки ден. И така кандидатствахме за един проект, който се нарича "Обичам моето училище". Вярвам, че в детската градина средата, която се направи, допринася за емоционалното равновесие и баланс на децата. Те се чувстват тук щастливи и мястото, където всеки ден идват с любов и желание, ги посрещат техните учители. Ние се радваме на това, защото във всеки един момент децата могат да бъдат илюстрирани съпреживяванията им към стената, когато се обърнат, и там ги посрещне любим приказен герой. А всъщност това е и нашата цел. Детската градина да бъде вълшебното място за деца, там където те растат, там където те творят и мечтаят. Затова надявам се, че всичко, което може да се случва в образователните институции, благодарение на дарителството и така креативният екип на фондация LightSource, ще бъде за всеки един благоприятно да намери за себе си и за своите близки удовлетворението, защото екипът, ние сме едно семейство. Затова благодарим и на екипът на фондацията. Обичам моята